Един хубав тържествен празник. След минутка ще разберем какъв е той. И така при нас да заповяда Нермин Назиф. Има ли такова момиче тук? Нермин Назиф. Имало. Нермин, здравей! Искам да ми кажеш как се чувстваш тази вечер. Супер добре. Очакваш ли някой да видиш? Очакваш ли нещо ново? Нещо така по-специално? Моето шесто чувство подсказва ли те нещо? Май да? Нещо усещаме тук. Усещаме нещо. Сериозно? Някой друг човек очакваш? Някой гостенин? Не? Какво така се оглеждаш едно? Тук снимам, гледам. Какво ще стане? По принцип, няма да я вземе за артистка. Нито и във филм ще участва. И така, скъпи гости, за тази хубава, чаровна дама имаме много специална, вълнуваща изненада. И след малко ще разберем каква е тази изненада. Аз мисля, че ти се досещаш. Или греша? Майда, ся майда. И така, скъпи гости, да разберем каква е изненадата на Нермин Назиф. Сега ще разберем тото шестица. Ще разберем изненадата каква е. Или много тържествен момент, много вълнуващ вид на това, скъпи гости. Имаме си една хубава чаровна двойка, един хубав кавалер, който на този хубав, прекрасен ден предлага годежния пръстен на своята любима. Нермин, приемаш ли пръстена? Приемам и него и пръстена му начавшила. Аплодисменти! Аплодисменти за тази хубава, прекрасна двойка! И да продължим скорчиво! Благодаря ви, за мен е чест, че тук избрахте този хубав момент. Аплодисменти, скъпи гости! Скъпи приятели, искам да ви пожелая да бъде честит пътя, по който ще вървите. Винаги честит, да са мислители един към друг. Пазете уважението и приятелството помежду си. Пазете любовта и пламъка на страстта. Казвайте си, обичам те, защото с тази дума, с тези думи, които могат да изтрият всяка лоша дума, ценете моментите, в които сте заедно. Подкрепайте си и си помагайте, защото животът не се измерва в богатство и в пари, а с моменти, които нещите, които спират на хъби. Бъдете истински щастливи. Още веднъж скочило за тази хубава чаровна двойка. Страхотни сте. Радвам се още веднъж най-сърдечно, че сте избрали този хубав ден и това хубаво място. Още веднъж ви поздравявам да сте щастливи.
И нека следващото изпълнение да е специално за тази хубава, прекрасна двойка. Още веднъж нека да е за тази хубава, прекрасна двойка с пожелание за щастие, за радост и много, много любов на този хубав ден. Ben de kaybolanım, sen de bulmak güzel. Yetim unutulanım, sen de görmek güzel. Güzel demek yetmez, muhteşem olmalıyız. Bakir bir yere, seninle varmalıyız. Bir umut gözlediğim, yıllardır beklediğim. Kalbimin sahibisin sen. Çırpınıyor yüreğim, ferman buyur ömrüm. Ömrümün sahibisin sen. Duysu kalbinin vurduğu sesi, dilerim bitmesin. Bu tutku sevgi, kulak verdiğimden dökülen söz. Радвам се, че сте избрали този хубав ден за този такъв съдбоносен момент от живота ви. Със сигурност ще ви донесе много радост, може би по някой път и така, но ако се обичате много, нищо не може да ви раздели и нищо не може да ви затрудни в този живот. Аплодисменти, скъпи гости, за тази хубава, прекрасна двойка. Да им пожелаем най-сърдечно да са щастливи, най-важното, и да се обичат много. Yaşamakla bitmez, muhteşem olmalıyız. Mucize bir yere, seninle varmalıyız. Bir umut gözlediğim, yıllardır beklediğim. Kalbimin sahibisin sen. Çırpınıyor yüreğim, ferman buyur ömrüm. Ömrümün sahibisin sen. Още веднъж за тази хубава, прекрасна двойка. Bu tutku sevgi, kulak verdiğinden dökülen sözlere, bir söz bile de bana versene. Evlenir misin benimle? Благодаря ви, чудесни бяхте, живи и здрави да сте. Свърши.